вас куда, что вас знает и не врет, что нас знает и дурит, то запрять не орда, но забрать вас и не кунет, тайна жить из меня, мы дизайна, тут бы ворон на маньяк, не от дома и выкаш майна. Беру газ, учителите са отворени, на всеки втори метр тука съм се пуснал корени. Въртите са затворени за всичките рапъри, абсолютно всички сте забъркани в схеми за пари. Всеки ден се моля да съм тъпа, ма не мога, за Бога тревога вдигам, не мога да съм от тези. Ще те са нужни протези, като песента излезе, ти като звезда изграя, мака падаща залезе. Аз съм тука, тепе няма, че с друга ще та хвана и петаната ма хвана и не знам какво ми стана. Легнал съм си на дивана, що ми мърдата и тавана, ако ми слушате Ивана. На Тропикана. И може някой да ми каже, ти си тъп, едно се знам, че са хора като тях, мен има е бе, грам. Нямам никакво самочувствие, ма нямам и никакъв срам. Най-добре се чувствам в компания, като сам сам. Вас кога ще вас знаят и ми вече не знаят и дори да са правят няма да не забравят. Това за никой не е тайна, жити с мен, а ме дизайна. Тук говорим на маняк, няма да ми викаш майна. Вас кога ще вас знаят и ми вече не знаят и дори да са правят няма да не забравят. Това за никой не е тайна, жити с мен, а ме дизайна. Тук говорим на маняк, няма да ми викаш майна. Пазя много стони тайни, от много пътки майни, от кварталите ни крайни, пак са много долни, където общо взето е пълно с айляци, айляците бълъци, аманяците играчи, тук всичките сме познавачи, всеки ще разплачи. А българи на пак на маса, всеки са с различна класа, изтока не хапя, а направо къса, а кумшията с ракия и салата в новините депутати, подминаване на дати, закъснелите заплати, как с тебе? Бедните богати, лекъв ти е дизайна, ще правим един чайна, ходихме и до крайна, обстановката е крайна, на маняка не на майна. Щото батка някой ще си пати пати, пензе ще ги клати клати, идва с дебати бати. Вас кога ли ще въз знаят, къв ли ви е краят, по-добре и да не знаят и да ни ли са брат. Вас кога ще въз знаят и ми вече не знаят и дори да са правят, няма да не забравят. Вас е никой не е тайна, жити с мен, а ме дизайна, тук говорим на маняк, няма да ми викаш майна. Вас кога ще въз знаят и ми вече не знаят и дори да са правят, няма да не забравят. Вас е никой не е тайна, жити с мен, а ме дизайна, тук говорим на маняк, няма да ми викаш майна. Welcome to вся от моята планета, батко ви пристига тука с комета. Влизам пак на пета и качих я на банкета. Кефилите не, ми фани ме за чепа. Със Весто и Стамбето, живеем на морето. Мястото където, маняче е момчето. На майна аз не пея, а пея на човек. Новия ни стил в 21 век. Може да е лек, продължаваме на меко. Леко, по-леко и ще стигнем надалеко. Всеки вече знае, че всички ни знаят. Песните ни наши и в космоса витаят. Музика от класа, усеща ли се баса? Пуша си от фаса и имам си запаса. Който каквото иска, нека да ми вика. Но отново в топ 40 някой ни повика. Вас кога ще въз знаят и ми вече не знаят и дори да са правят, няма да не забравят. Вас е никой не е тайна, жити с мен, а ме дизайна. Тук говорим на маняк, няма да ми викаш майна. Вас кога ще въз знаят и ми вече не знаят и дори да са правят, няма да не забравят. Вас е никой не е тайна, жити с мен, а ме дизайна. Тук говорим на маняк, няма да ми викаш майна. Ко трябваше да въпитам. Вас кога ще въз знаят и ми вече не знаят и дори да са правят, няма да не забравят. Вас е никой не е тайна, жити с мен, а ме дизайна. Тук говорим на маняк, няма да ми викаш майна. Вас кога ще въз знаят и ми вече не знаят и дори да са правят, няма да не забравят. Вас е никой не е тайна, жити с мен, а ме дизайна. Тук говорим на маняк, няма да ми викаш майна. Добре ли? Добре! А тъй! Чи? Ай, бе, се призадава,